Ами, както се казва, тези, които се давят, сами могат да си помогнат, да не се удавят, интерпретирам една мисъл. Така че в тази връзка, във всяко едно отношение, първо трябва да видим къде можем ние сами да си помогнем, обединявайки, разбира се, усилията с останалите участници в този процес. Давам един пример, който е повод на така бъдещи дискусии, може би, за това как евентуално едни домашни грижи, каквито ние извършваме в домашна среда на възрастни хора с хронични заболявания, трайни увреждания, биха могли да се финансират не само от социални фондове, от здравна каса, но как всеки един от нас би могъл също, притежавайки определено имущество, да направи това чрез инструментите на животозастраховането. Една възможност, която закона дава в момента в България, но от която никой не се възползва. И в същото време има две губещи най-малко страни. Едната е пациентите, които имат нужда от грижа в дома и нямат, имат ниски пенсии, ниски парични доходи, в същото време обаче разполагат с някакъв актив. И от друга страна, животозастрахователните дружества, които за да бъдат такива, те са много сериозно контролирани, не само в България и в света, за да бъдат достатъчно коректни към своите клиенти. Така че една актюерска сметка, която направихме с Стопанската академия в Свищов, показва, че дори в малките населени места, хора, които имат малки имоти, биха могли в рамките на десетки години да финансират и да получават рента срещу имуществото си, за да могат да покриват разходи, свързани както с здравеопазване, така и с други свои социални нужди и да не живеят мизерно, защото, за съжаление, има много възрастни хора, които са оставени съвсем сами да живеят. Техните деца или роднини не се интересуват от тях и на практика те са в пълна безизходица към момента да се справят с каквато и да било ситуация, пък камо ли в такава кризисен момент, какъвто е COVID-кризата. Благодаря ви.